Йо, вие сте отново с християнски рап. Рапът, който идва от благодата и докосва всяка една душа, която живее в мрак и суета, за да може да познае царят на царете. Халелуя! Благодаря ти, татко мой, за твоето име, в името на Исус Христос. Сега благослови ме, направи ме да бъда инструмент на твоята слава и нека святия ти дух мощно да ме употребява, за да мога да комуникирам твоето слово, което ни прави в теб създание ново. Готово винаги да върши твоята воля, в името на Исус Христос. Сега се моля за всички хора по света, които са в мрак, нека бъдат застигнати от твоята благодат. Моля се, Боже, да им се изявиш така, че те напознаят, че ти си Бог жива, не просто икона или мъртва религия. Излей върху тях своята благословия, за да могат да почувстват твоята благост и животът им от скърби да се превърне в радост. Йешуа, името ти е свято, дарът на святия ти дух е по-скъп и от злато. Йешуа, името ти е благо, да си в живота ми е богатство голямо. Йешуа, името ти е силно, всяко ръже на сатана пред теб е безсилно. Йешуа, името ти спасява, вечен живот царството ти не дарява. Няма друго име, чрез което можем да се спасим. Името на Исус Христос дарява вечен живот. Амин. Няма друго име, Господи, като Твоето, което да спасява и да освобождава от всички примки на сатана, от всички грехове. Твоето име за нас е благословение, то е спасение и умилостивение. Името